Рапшит. Аз съм гей. Всеки път, когато чукам майка си, не знам какво казва това, защо винаги чукам майка си? Баща ми, чакай, няма ги отговорите, сяс заеби. Моля те! Чакай. Писна ми! Чакай. Чакай. Майка ми иска хуя ми. О, не. Не може да го поеме. Тя ме е родила такъв, да имам хуй като пъп на връв. Баща ми не искаше да ме отгледа сам. Не е искал. Защото майка ми избяга с мюсюлманин. Мъсна курва! Даже нищо няма кажа там. Да, какъв си ти?